Здравейте, прекрасни! Добре дошли в канала. Аз съм Иглена Петрова и днес ще попитаме ангелите. Ще поставим една тема, която е свързана с женската сила. Първо искам да споделя с теб, че днес излезе на пазара моята първа книга "От страх към свързаност. Как да обичаш истински, без да губиш себе си в другия". Тази книга е 3 в 1. В нея съм споделила моята лична история, също така дълбоки осъзнавания и практики, техники върху темата. Тук в коментари ще споделя линк за тези от вас, които ги интересува тази тема. От страх към свързаност. Как да обичаш себе си, без да се губиш в другия. Добре, и днес ще попитаме ангелите, каква истина за твоята женска сила е време да осъзнаеш, е време да видиш. Добре. Тази също така. Каква истина за твоята женска сила е време да видиш сега? Тук ни се дават, виждате ли, духовно его. До сега си била като кукла на конци, движила си се по вярвания, които са били приети от твоите близки, от твоите най-близки хора, жени, там където си отраснала с майка, баба. Говорим тук за женска сила, за жените в рода, това, което са ти предали, и ангелите казват, това е духовно его. Тези вярвания, които имаш за женската сила, са свързани с духовно его. Така че се запитай, какво смятам аз, какво вярвам аз, каква е идеалната жена, как трябва да се държи една жена, как трябва да се изказва, какво трябва да прави една жена. Отговори си на тези въпроси. Тези отговори не са верни за теб. Тези отговори, тези вярвания за женската ти сила са придобити. Не са твои. Те са чужди. Какво е време? Каква е истината за твоята женска сила? Тук ангелите ни съветват да обърнеш погледа си към себе си, към вътрешният диалог с теб самата. Има нещо, което се разкрие. Има нещо, което е скрито за теб все още. За твоята женска същност. Има нещо, което все още не разбираш. Тук ангелите казват пак, обърни се към себе си. Давай си повече време в тишина. Вътрешен диалог със себе си.
първоначално ще дойдат послания, ще дойдат отговори от твоята душа, които в първия момент няма да повярваш на това, което чуваш. Може би ще считаш, че е нещо много обикновено, нещо много лесно, за да повярваш. Може би си смятала или смяташ, че за да имаш да разговаря с твоята душа, с твоето висше аз, е нещо много трудно, е нещо мистично, че ако имаш контакт по-дълбок контакт с твоята душа, ще ти казва някакви такива послания, ще ти дава мистични послания. Не. Може твоята душа да ти каже в този момент: отиди и направи си една разходка, почини си нещо толкова земно и толкова нормално. Така че в първия момент може би няма да... Това, което чуеш, няма да обърнеш голямо внимание или си мислиш, че това е твоя ум, но не, това е шепота на твоята душа. Това е истината на твоята душа. И когато започваш ежедневно да практикуваш, да оставаш тишина с теб самата, в разговор с твоята душа, все повече послания ще получаваш и ще имаш по-голям контакт и по-голямо доверие на това, което чуваш. Свързаност, ми каза тук ангелите, свързаност, майсторство. Майсторство в интуицията, майсторство във връзка с твоята душа. Ако искаш да си майстор, да получиш майсторство във връзка с себе си, със своята душа, нужно е всеки ден да практикуваш. Така както ходим да спортуваме, ако искаме да имаме хубаво тяло, не един ден и край. Така че ангелите те съветват да започнеш да правиш практики, техники за връзка с интуицията и с твоята душа. Това ще ти даде много голяма любов към себе си. Ще почувстваш тази любов към себе си. Се почувстваш по-уверена, по-сигурна в теб самата. Добре. Ще попитаме, ще поискаме едно послание от жива генеалогия, от рода. Какво ще ни каже за тази тема? За женската сила. Твоята женска сила. Нужно е, за да се свърже със своята женска сила, е нужно да се дезблокира, да се отблокира една емоция. При някои, може би, тази емоция е потисната и не могат да изкарат навън, не могат да изразят, не си позволяват да изразят тази емоция, да изкарат от себе си, а при други тази емоция постоянно им влияе много в техният живот.
коя е тази емоция, която не си позволяваш да я покажеш, да изкараш. Може би страх, може би гняв, може би тъга. Потърси корена на тази емоция. Откъде идва? Кой е от твоята фамилия? Кой е от твоя род? От твоите близки? От женската линия? Майка, баба, прабаба? Чувстваше тази емоция толкова силно. Този гняв или тази тъга. Тук идва, ангелите казват, най-вероятно е тъга, която се таила много дълго в рода, от поколение на поколение, и не се е позволявало да се изрази тази тъга. И най-вероятно е тук тези ограничаващи вярвания, където ни казват, че това е духовно его за женската сила, да е аз съм силна и не показвам тъга, не показвам сълзи, защото аз съм силна. И ангелите казват, това не е женска сила. Позволи си да изпиташ тази емоция, позволи си да изкараш навън. И позволи си да разбереш и да осъзнаеш защо е там. Защо тази емоция е там. Какво иска да ти каже. Сега ще поискаме послание от архангелите. Кой архангел ни води днес и какво послание иска да ни даде. Архангел Михаил. В предишния разклад пак ни излезе Архангел Михаил. Виждате ли колко голям страх и колко голям той, Архангел Михаил, също свързва с защита. Тук се защитавам, имам голям страх да изразя тази емоция, че ще помисля, че съм слаба, искам да ме видят, че съм силна. Архангел Михаил ти казва, аз съм с теб. Аз съм с теб. Позволи си да изчистиш тази емоция, позволи си да изрази себе си. Аз съм с теб в този етап, за да можеш да трансформираш тази тъмнина в светлина. Ела, подай ми ръка. Двамата ще отворим. Ще извървим този път на освобождаване. Архангел Михаил. Архангел Михаил също ни говори за ясно виждане, когато ти си позволиш да освободиш тази емоция, ще видиш много по-ясно твоя път.
и ще осъзнаеш защо е било нужно да извървиш този път до тук. Защо е било нужно да преодолееш тези пречки? И че този страх е бил само като дракон от приказките, само в твоя ум. Така че напред, казва Архангел Михаил. Благодаря, благодаря, благодаря. Това е за днес, прекрасни. Пожелавам ви освобождение от тази емоция и така да махнем едно по едно тези камъчета, които са на пътя ни, за да можем да продължим напред. Прекрасен ден!